това експозе, за което ви говорих, или някои го наричат синопсис. Тук става въпрос за криминална нова... Елена Бозова завършва актьорско майсторство за куклен театър в надвис Кръстю Сарафов. През 1996 започва да работи в радио FM+. През същата година стартира и озвучаващата си кариера. Една от емблематичните роли е тази на Барт Симпсън от анимационния сериал Семейство Симпсън. За мен беше това, как да кажа, необичайно предложение и предизвикателно, защото самата аз не съм пишещ човек, но в крайна сметка реших, че пък една такава среща би могла да ни обогати взаимно, както и децата да се срещнат с един не пишещ човек, но за сметка на това пък четящ. През 2007 заедно със свои колеги създава предаването Реалити роман. Роман, който се случваше технологично така, ние 3 души измисляхме заглавие и 10 човека разказваха. Един започваше историята под заглавието и си предаваха. Предаваха си герои, случки, действия и така до финала. Подобна е работилницата, по която Елена работи с бъдещите малки писатели в Националната седмица на детската книга. Заедно те създават кратки истории, подадени изображения, като всеки има право да допълва части от разказа. Показа ни как се пише разказ от едно изречение и всъщност ни накара да се замислим изключително много. На картата имаше една баба, на която в престилката и имаше сцена и тя беше взела някаква пръчка, която приличаше на бухалка и биеше едно момиченце. И моето заглавие беше "Бойната бясна баба". Трябва да знае, че това трябва да бъде история, която да бъде интересна и на тези, които ще четат. Че трябва да бъде необикновена, необичайна.